Айде. Опит на 190 кг от Любомир Димитров, дами и господа. Ното приключи състезанието. И успешен опит имаме. Браво, моето момче! Браво, тигър! Браво, български юнак! Усмихни се тук да се видят кой е главният герой. А така. Зверо! Да снимаме зверо! Какво са хилите? Сега че ви метнем в Фейсбук и че видите ли?